Po tej poti izrazim veliko zadovoljstvo, da je bolgarski predsednik za delegacijo tudi gospodarstvo. Искам да благодаря за поканата да посетя вашата красива страна, за топлото гостоприемство и за изключително ползотворните разговори днес. Уважаеми господин президент, ваше превъзходителство, уважаеми представители на държавните институции и на бизнеса от Словения и България. Словения също е член на клуба на приятелите на кохезията. Ние имаме различно ниво на ползване на еврофондовете. И аз виждам бъдещото предизвикателство, което те са преодолели. България след еврофондовете. Ето тук трябва да търсим отговор. Искам да ви поздравя с празника и да ви благодаря за това, че издигате авторитета на нашата страна. Пожелавам ви много здраве, успехи, благоденствие и все така да олицетворявате връзката между нашите два приятелски народа. За мен е голямо удоволствие да участвам в днешната церемония в вашето кметство. В един от най-красивите, както казахте, най-зелени европейски града. Здравейте!